А сега ни предстои да отиде на гости на Шарон Стоун, на Сара Джесика Паркър, Анджелина Джолина, Камерън Диас и на Упи Голдбърг. И ако се чудите как съм успял да ги уредя, ще ви кажа. За мен беше изключително удоволствие да гостувам в дома на актрисата с глас, който можеш да си намажеш на филия. Телевизионната кметица на Извор, по-секси от Кари Брачо, че от всичките и приятелки взети заедно. Представям ви Силвия Лучева. Не, не го прави. Не си гладен, просто ти е скучно. Затвори. Кого заблуждаваш? Видяхме се на същото място само преди 10 минути. Айде, бъди добро момче и затвори. Да, еклерите все още са два. Толкова бяха и преди 5 минути, когато провери. Затвори. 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 Браво. Луканка със сладолет? Сериозно ли говориш, човек? Направи ли си тест за бременност? Затваряй, това вече е опасно за живота. Затвори. Ти кой си? А, ти ли си? О, извинявай, изобщо не те познах. Не се сърди, мама, е време да поспортуваш малко. А? Сигур. Най-новата ми разработка. По-страшно е домакинята, отколкото говорещия хладилник. Малко се стреснах. Нищо, ще е такова. Ще поспортувам. Ще има малко нощно напикаване и ще минат нещата. Не се притеснявай. Имам и други смеш. Ми да ми ги разкажеш? Ми, мога и от тука да почне. Всеки път ми пишат ушите, като го правя това нещо. Не знам защо. Но много добри клапи бия най-вероятно. Имам една страхотна изненада и си я забравих. Две изненади имам и си ги забравих. Ти две изненади чак. Просто трябва да отида до спалнята. От спалнята ги носа. Белизници и е такива неща. А, едната изненада била тука. Другата изненада е много смешна. Дами и господа, щяхме да започнем интервюто с Силвия Лучева веднага след хладилника, но тя ми каза, че има две изненади, които нямам търпение да видя. В момента тя е в спалнята. Дали ще остане там Силвия Лучева, за да видя тези изненади или ще се върне за интервюто, ще разберем всеки момент. Аз съм Сьорна Музичка. Нищо няма да разбереш. Това ли са изненадите? Да. Ами аз сега искам да разбера. Тогава започваме интервюто с изненадите. Добре. Оставам се сценария, не ми трябва сега, повече. Сега, добре. Заповядай, седни до. Седни до. Това е кучето Нике, да го запознаем с зрителите. Това е богиня Нике. Това е богинята Нике. И ти много добре знаеш на кого е кръстена. На победата. Може се не се прави, че не знаеш. Това е Нике от Самотраки. Седни до. Седни до. Само, че тя си има всичките крайници. Това е много важно. Да, да се знае за Нике от Самотраки. И цялата любов, тя е родена, за да ни обича. Нищо друго работа. Няма никаква друга работа през деня. Сега малко е смутена, че и живеем в къщата. Кажи ми, какво е това сега? Е, това беше за като напредна разговор и ако не върви. Аз как няма да върви разговор? Това е филм с Джак Никълсън, който той имаше спасителен план, ако нещата много се закучат, ако нищо не става. Кой е този филм? Колкото толкова или... Да кажем, че добре, е този филм. Да, и щях да предложа, но не съм... Разговор върви, моля съм... се в упаковки, се искам да знам какво е добре, това. Добре, де. Чакай сега, ти сега нищо не виждаш. Не. Затваряш очи. Ако много закъсаме, нали, и стане много страшно, бъркаме, джуркаме тука и съвсем без да гледам. Вижда, видя ли ги, ще убия. Не бе, не съм видял нищо. Няма, не гледам. Добре, ето ти. Айде, давам ти ги гледам половината. Ли? Ще те убия. Не знам, не видя. Мене ли? Чакай сега. Сега подавам ти ги, даваш, ти давам повече, отколкото можеш да понесеш. Не гледаш. Поемаш, след което с затворени очи си го закрепваш на носа и ми се доверяваш, все едно, че е маска дадена от щаба. И аз ще правя същото, само че аз ще ги виждам. Взимаш, аз също взимам. Готова съм да сложа. Едно слагаш на носа. Го пипай сега къде може има възможност. За носа! Обратно, обърни го. Обърни го. Обратно, значи другото. Обратно, а така. Аз съм готова също. Ама сега се, ако може да се видиш и ти, ще Така мога да направим интервю, нали? Можем, разбира се, защо. Какво ти пречи? Абсолютно нищо. Сега сме толкова защитени, колкото никой друг в държавата не е. Много. Можеш, ако стане още по-тъпо, да ползваш друга карта. О, много ми харесва този прием. Пречи ли ти? Не, заповядай, можеш да продължиш нататък. А другото какво е?
А, сега, понеже рано или късно щяхме да стигнем до извода, че това лято няма да съм на море, няма, където искам. Но в край на краища съм в компанията на един грък и мога да се чувствам в Гърция последния начин. Ето и съм на морето. Имам на метър и половина грък. Мога да се едно хубаво кафе Метрио. Да си изкарам чудесно. Какъв айляк? Готови сме. Толкова ти беше морето. Стига толкова за тази година. Стига, защото звукара ще поводее. Хайде, сега штурци. Не е па толкова гадно. Не е толкова гадно. Не съм за изхвърляне. Не, не. Я затвори очи ма. Гледаш ли? Едната котка заспа. Най-мързеливото интервю е това. Ми това исках да те изненадам, а те ми свършиха изненадите. Нищо да е. И да кажем на зрителите, че ти ми направи киш. Който всичко уметох. Всичко ли ще си казваме, добре? Почти всичко кажи, мога да си кажа. Божествен киш. Божествен. Аз много ти благодаря, че знаеш как се казва това нещо, защото обикновено ми се е налагало да обяснявам, че е баничка с месо. И да давам някакви други възможности хората да си мислят, че знаят какво ядат. Но няма човек, който да не го харесва. Радвам се, че и на тебе ти хареса. Много. Как би звучал... Моли да звучиш киш? Как би звучал киша? Не знам. Сигурно трябва някакси вентроложки стомаха да има думата. А най-трудното нещо за звучаване, кое ти е било? Освен хладилника преди малко, може би, но той не ти е бил труден. Хладилника ми се отдаде като втора природа. Ние с него вече сме в интимна връзка. Той е моето всичко, той е моя храм. Както виждаш, вече говори. Но аз мога да продам тая техника. Мисля, да, че има хора, които вземат това като софтуер за вкъщи. Ма, гласът ти трябва да бъде насякъде. Той е много успокояваш. Колко време се работи за този глас да се направи? Не, не вярвам. Търсила ли си го? Това е много интересно за гласовете. Не, според мен, тук идва любимата ми шега, която вече не е смешна. Когато хората, нали, са се редили за хубави очи, дълги крака, интересни така коси или нещо, аз съм видяла, че навсякъде има много опашка, там където обаче за глас никой не се е редил и съм отишла за глас, защото... Айде да ги сменим. Искаш ли друга? Ама на мен ми е много смешно да те гледам с добре, тези избери работите. Друга, избери друга. Айде вече може да ги гледаш, за да ме разсмиваш. Ау, тая много готина. Айде. Само не знам какво е станало от червил. Готов ли си? Да. Отвратителен си. Благодаря ти. Отвратителен си, така. Благодаря ти и ти. Искам да... Да, но това исках. Много се радвам. А сега по време на изолацията, хората казват, че много се карат с своите близки. Ти като се караш с твоя благоверен съпруг, хората мислят ли си, че сте увеличили телевизора просто много силно? Не. Първо само трябва да кажа, че неговия прякор е светеца. Така че той търпи. Измислили му го Миро Боршуш на времето по очевидни причини, защото иначе няма как да оцелееш в тази връзка без да си светец. Даже вчера, ако срещнах Нориста и пита как е светеца, казвам, заглушава чуждоязични филми, както и в момента Сакилийник номер 2 не е тук, защото го е срам или се крие. Той все пак публично е признал нашата връзка и детето си, но излезе по професионални ангажименти. Никой не смята, че озвучаваме, защото според мен сме поумръзнали. Аз отдавна не заглушавам чуждоязични филми, защото там се иска да си свободен мести напред, за да дадеш свободни дати. А аз непрекъснато казвам, мога да почна репетиции, мога да почна снимка, не мога да поема този ангажимент. И съответно нямам ангажимент като актриса в дублажа. Липсва ми, разбира се, но там пък си се обособи като отделна професия и хората си го правят като отделна професия. Не можеш и да си пълноценно в театъра, и да си пълноценно в телевизионен сериал, и да си едновременно и в дублаж. Има си хора за всичко. Как ти се отразява извънредното положение? И на тебе, на семейството? Така. Ми се отразява. Като тази недоволна маймуна, нацапах си картата. В такъв случай вадиме маските. Чакай, какво да сложим? Сменяме ли? Ми не знам. Тази съм ти много симпатична. Готов ли си? Избери сега си нещо. Така. Дами и господа, ще видите новите ни лица да те цакам след паузата. Ще направим една пауза, слагаме новите лица и продължаваме. След паузата, аз съм в дома на Силвия Лучева и сега ще видите новите ни лица. Шът! О! Мадам, здравейте!
Все по-гадно стават нещата. Ти си вече поне трети месец в карантина. Не си бръснат, зъбите не се мият. Да, вижда се, много гадно е. Почти като истинско. Да, а пък аз много се радвам, че все пак не отложи твоето гостуване с няколко месеца нататък, защото това бяха последните дънки, които ми стават. И следващия вариант беше да те посрещна по пижамка или по леко пенюарче. Аз много исках да направя шоу цялото по пижама, ама не, още... Не, аз пък много исках да те изненадам с нещо разгорено, с пера, но нищо не ми става, така че си защитен. И те посрещнахме само с Никито и с негово величество. Шоу вратовръзка. Покажи, покажи. А и твоята прическа пък никога не мърда, Силвия. Кажи ми и тези кадрици, аз винаги съм искал такива. Какво за кадриците? Ми, че са божествени. Божествени са, да, и те между другото не се появиха така спонтанно, ами пубертета ги донесе, което беше много страшно. Аз имах пъпки в пубертета, ти кадрици, браво. Ми, там ми тогава ми дойдоха. На хората им идват тогава цикли, такива ме ми дойдоха кадрици. Аз си после ги имам в гимназията. Не, супер ми беше. Имаш ли тайна на кадриците? Защото знам, че имаш. И да ми я разкажеш. Ами, че си ги постригвам само в определен ден от месеца, знаеш ли? Затова искам да ми кажеш. Защото аз явно се постригам в грешния ден от месеца. Да, определено. Ама какъв е то определен ден от месеца? Ами, когато луната е растяща и когато е в Дева е най-добре, може и в Телец. И преди няколко дена беше в Телец и ето го резултат по-дълго. Това, което ми казваш за луната и за Девата, ми напомня на едно. Току-що го принтирах и ми хрумна. Давай. Сега това са, ще ги покажем на зрителите по друг начин, обаче погледни това заглавие. Трифазната врата на премиера след циклите. Следва циклите на Меркурий. И ти ли така правиш? Господи, Господи Боже мой, Господи Боже мой, според мен това е най-голямата беда на бездействието, че почнаха да се появяват и тъпи работи. Имаше и много готини смешки. И аз имам една много готина също, дето колкото и шоколад да изядеш по време на карантината, добрата новина е, че обиците винаги ще ти стават. Така че скоро ще имаш гости само по обици. Нямам нищо аз против. Аз посложих алютите чушки. Браво! Същите чушки си. Браво! Разкажи ми за твоята благотворителна дейност с Българската хранителна банка. Абе, нали на 13-ти обявиха положението, аз на 15-ти писах скромен SMS на Цанка Миланова. А тя е шефката на БХБ. Да, която, викам сега, ако почне такова запасяване с храни и няма излишества на количества, как тази банка би могла да се захранва с стоки, които все още са в годност, но от които се освобождават производители или хипермаркети, защото те имат интерес да дадат на Българска хранителна банка, тъй като в противен случай трябва да изгорят тази храна, която не е продадена. Трябва да платят за това изгаряне и да платят и ДДС върху нея, а тя успя със силата на огромна упоритост и вяра в доброто в човека да освободи от ДДС тази храна, така че да бъде изгодно на хората, които искат да се освободят от излишества на храна, да ги дарят на Българска хранителна банка. И аз бях притеснена, че когато сега всички искат да се запасят с неща, които няма да изядат и ще изхвърлят, няма да има за тях. Тя казва обаче, че има количества, но няма доброволци, няма право на доброволци. Гарантирах и, че в момента, в който това е законно и възможно, имам потери от актьори, които да. И бармани, и приятели, които работят по заведения, които биха се включили, но тя не се е възползва от това да ползва доброволци, справят се сами. Това до някаква степен успокои съня ми в първите дни, когато всички се зареждаха. След това, разбира се, понеже Господ е един изключителен режисьор и аз много го харесвам, получих телефонно обаждане от Иван, който каза: аз съм Иван, ти си замесена, ще участваш ли? Викам, разбира се. И там беше много забавно, когато трябваше в пълна изолация да отидем аз, оператори и едно момиче, маскирани и облечени. Дойдоха потери от два звукара, два оператора и двама шофьори. Викам, защо доброволно толкова? Но никой не иска да стои при жена си. Да. Всички искаха да бъдат при нас на терен. Чакай сега, те питам, щом си говорим за дарения за храни. Какво да ги правим те с форми, бе, Силвия? Ау, с тия форми ме какво да ги правим те форми, бе? Чакай сега, само по полов път не ме атакуваха с тия форми. От всякакви средства за... Кучето се възмути. Да, защото е слушало за формите. Къде отиваш? Добре, довиждане. Защо били дарени? И дарителя няма ли право да дари каквото си иска? Така е. Това е намерил с дарителя да дари. Тия форми, дето дойдоха от арабските. Ще ми върши ръце. Да, верно, няма. После къде ще сложиш костилката? Моля се, нямаме чиника. Остави това, ще го сложим в хладилник. Сега, нали, като отваря хладилника 50 пъти преди малко, видя колко форми има. Мега много, явно са тук. Обединените арабски емирства. Чакай сега си избера някаква нова карта. И ще си говорим за... Света на... Жестоко е това. Яко ли? Това е жестоко. Е така. Това е от дълго време ядене на сурово.
Ох, погледни ужас, на какво ли приличам? Заек. Бая се виж. Да, заек, я. Искаш аз да го сложа да се виж на какво приличам? Малко го изкривих обаче, не, харесвам. Е, не, харесвам. Стой си с него. Без всеки да си има своите и да си ги пипа само тях. Пипам си ги, си ги слагам, да, другата половина. Абе, сега по време на изолацията казваш ли по-често мъжът ми е виновен? Ау, чакай сега, не знам, мъжът ми разбира се, че е виновен, защото сега изведнъж станахме две готвачки в кухнята и всяка една се надвесва на тенджерата на другата, вика, това не ти е хубаво, това ти е хубаво. Колко яда не си изяде, Господи, това не е наистина простимо. Короната ще мине, обаче с килограмите и апетита и глада. Няма да стане. Жалко. Разкажи ми за моноспектакъла. Той имаше Емилия най-тежката съдба, изигра се два пъти и това беше. И то, и то. И свирено. Да. Нищо де, не мога да си представя, че ще има някаква форма, в която да мога да го покажа на хора, които ще стоят на два месеца, на два месеца. Всичко ми е два месеца на два метра разстояние. Онлайн, нали, пак трябва да се съберем престъпно много хора един до друг, за да има няколко камери, пресечки. Аз не искам нещо, снимах си го сама с телефончето, да, и си го произведох сама. Това не е театър. Не ми е хубаво. Не искам да го гледам. Mm. Знам, че това е форма да подкрепя някого, но искам, ако е онлайн и е търговия с това, да бъде заснето професионално, да бъде с няколко камери, с пресечки, с възможности за близки. Mm. Ето, макар, че в момента стане, не съм си ускубала веждите без близки, без близки. Моля ви се да си бъдем така добри приятели. Много се радвах, че ще дойде, викам, ето ти повод да свърша тази работа и не ми стигнаха 10 минути. Нищо. Верно ли, че трудно те разсмиват хората, а? Трудно, да, но има двама, които са успявали и те са наистина много добри. Кой? Кой? Кой успя ли? Кой? Кой? Ими, много са добри. Любо Нейков ме разсмива два пъти на сцената и беше много щастлив, че е успял. Иначе прави с невероятни смешки, като при толкова години снимки заедно, не можех вече да кажа нито една реплика без да ме пипа по. Пип. Това е на него. Въображението ще оправи този пегъл. Това е на него любимото. Кръстил Фазанов ме разсмива неимоверно и то само в момента, който видя, че тръгват да мърдат тръпчинките около устата му, не е необходимо да казва нищо повече, но те са наистина нечовешки. Искам аз да те разсмея. Това са тип хората, дето ги изказа, са дет се вика колеги от BTV, така че айде да и аз да бъда от тия хора. Глеса, кажи ми, имам... не е въпрос на телевизионна принадлежност. Не, така е. А въпрос на това наистина да владееш. То е голямо изкуство и ти вече си видял, защото си и пред камера, и пред хора на живо и знаеш колко е... Абе, яко е. Яко е сакур, с мен си ви учу. Глед, сега имам 5 шеги. Давай. Обаче, за моите шеги... То не се вижда от зъбките. Ще ми трябва... От зъбките. Ще ми трябва сега... малко са... тематични са. За вируса са. Добре. Да се подиграем на вируса. Добре. Ху. Така. Какво казал COVID-19, когато видял COVID-57? Чакай, че ми става лошо. Сметни още от сега. Само като си представя, че ще има и 57-мо издание. Какво казал COVID-19, когато видял COVID-57? Какво му казал? Ми това е. Много. Много е. Не ми стана смешно, че Елис дъщеря ми е на 19 и COVID е на 19. Васил е роден 57 година и свикам, боже, какво ли ще каже COVID? Гледай каква връзка намери. Нумерологията. Добре, значи тук смешката беше по-смешна без смешка. Така се получи. Добре. Продължаваме напред. Мутавчийски бил много лош сервитьор. Знаеш ли защо? Защото няма да дойде нещото, което е поръчено. Сметката не му излиза. Сметката, аз мисля, че това, което е поръчал, да не излиза, няма да дойде. Сметката не му излиза. Добре, не съм днеска във форма явно. Не, може би аз търся някъде логика. Къде, ама не търси логика, това къде, са... Логика, аз ти казах, че това са най-тъпите. Логиката, къде ми е логика? Окей. Нике, ако е смешен, иди при него. Как се наричат хората, които ходят на църква на Великден? Чакай да ми се смее. То не е смешно. Религиозни. Рискова група. Религиозна рискова група. Ето това е нещо, което преди малко си говорихме. Тази година на плажа ще имаме... Дистанция. Антитела. Не, това не де. Ние ще гледаме с разбиране. С разбиране. Много те моля. Моля те, не де. В никакъв случай. Аз в момента кова тяло за лятото, което няма да преживеем. Ако не с бурка.
О, да. С цяло облекло и... И вътре в морето. И ще сме като... Добре, окей, това е последната. Как наричаш човек с 200 000 последователи в Инстаграм, болен от коронавирус? Звезда. Инфлуенца. Ей, добре, на последното го имаме. На последното го имаме. Добре, разсмяхам си, Увия Лучи. Ай, Хондо, дадеме киша. Там ли? Да. Айде. Добре. Менопауза ли имам? Менопауза. Ти мога да имаш. Аз мога да направя. Дами и господа, връщаме се обратно в студиото. Ние с Увия Лучи ще си ядем киша и ще си пием кафето. Ако видеото ти хареса, натисни палеца нагоре, а за да си сигурен, че няма да пропуснеш нищо от шоуто на Николов Цитиридис, натисни бутона Subscribe и удари камбанката. И още нещо много важно. Целите епизоди на шоуто можеш да гледаш отново и отново на BTV+ BG. Шоуто на Николов Цитиридис. От сутрин до вечер винаги.